Едно бързо включване от равно поле да направим. Ето отзаде е моята къща, или нашата къща, така да нарека. Тук днеска се случват много неща. Преди малко съседа си реже дървета. За зимата явно си има камина. Другия съсед му правят фасадата отзад, виждате. А при нас вчера монтирахме входната врата, която сега ще ви я покажа отблизо какво представлява. Всъщност първо да я видим отдалече. Надявам се, че се вижда добре. Снимам с фронт камерата. Това представлява нашата входна врата. Сива, тъмно сива. Мисля, че се връзва добре с този цвят тук на фасадата, а и с интериорния ни дизайн съобразена. С голяма дръжка. Вече забравих как се казваше нещо с та. Май беше тази голяма дръжка, но аз се наричам просто дръжка. Тук, както се вижда, няма нищо друго, освен една ключалка. Като това може би ще го сменим след време и ще сложим тук една по-специална система за отключване и заключване. Има модерни вече, смарт, с пръстови отпечатъци и какво ли не. Ето как е хваната вратата за тухлите. Не изглежда много здраво, но това не е проблем. При къщите по-големия проблем за някакво влизане с взлом е когато проникват през прозорците или нещо такова. Входните врати за къщи дори не е нужно да са блендирани по тази причина. Никой няма да разбива врата, като може просто да влезе през прозореца. Имаме стъкло за тъмнел, но е леко прозрачно. При едно приближаване тук вътре се вижда, да не говорим ако са светнати лампите или човек се приближи до вратата, със сигурност се вижда. В този смисъл не е точно като шпионка, но ще помислим евентуално да му сложим някакво още по-тъмно фолио, което от едната страна да е тотално непрозрачно. Ако се налага. Все пак е доста тясно. Така, за пръв път отключвам с новия ключ. Вратата е Еркадо. Забравих да спомена полски врати с това. Оказва се, че вече няколко неща си взимаме полски и поръчваме даже от Полша, защото поляците правят качествени работи и ги продават по-евтино от другите. Българско почти нищо май не сме намерили. Така, сега ще покажа с чисто новия ключ. За пръв път отключих току-що. Ето как се заключва. Няма штрак, няма никакво штракане. Върти се свободно от двете посоки. Ако се завърти до края, вратата ще се отвори сама. Ето. Но ако е просто отключено, тя се отваря с бутане. С тази дръжка. Ето. Как се отваря вратата. Я да видим какво представлява, колко е дебела. Не е много тънка, това е защото тя е с няколко пласта специални, различни, топлоизолация най-вече. И я затваряме. Тя не може така да се хлопне, защото заради дръжката, за да може отвън да се отвори само с бутане, езичето не я застопорява и тя може и отвътре да се отвори без да се натиска тази дръжка, само се дръпва. Така. Ето как изглежда вратата отвътре. Ето я, прозорчето тук е абсолютно прозрачно вече от тази страна и може ясно да се види какво се случва отвън, дали има някой, кой е той, преди да му отключим. Ето, отключваме. Тук е всъщност системата, която ще сложим. Тя се монтира на мястото на ето тази дръжка. Може би ще смени патрона с по-дълъг и тя се закрепя тук от тази страна.
И вече тази система може с телефон да се управлява, да се заключва, да се отключва. Отвън може да се сложи допълнително устройство за пръстов отпечатък, което да се отключва, да си заключва вратата, вместо тази дръжка, като от едно време. Ето това представлява нашата врата. 2,10 на 103 см. Височината на отвора е ширината. Самото крило на вратата е малко по-малко, разбира се. И това е едно кратко видео. Нашата къща с фокус входната врата. Много паметен момент. Много се радваме, че я имаме. Някакси така го чувствам като много завършващ елемент. Макар че имаме още много работа тук вътре. Реално ние сме готови. Чакаме майсторите да се освободят, за да си направят боядисване, финна шпакловка, боя и стаите да бъдат вече абсолютно завършени и обитаеми. Разбира се, те след като боядисат, вече ще монтират всички осветителни тела. Чакаме ЧЕЗ да ни пусне тока. И може би сме готови да се нанасяме. Със сигурност вече къщата е затворена. Това е от нас.